Така, фенове от VBOX. Аз съм пъвала на много време на Светослав 2001. В момента си направихме това. Аз намерих нещата на мен в една пещера. И събрах малко дърва. Това е първият епизод на още на кръстната поредица. Аз имам радар тук отстрани, за да знам къде е той. Ох, някой ме цепи. Овца. Трябва да има... Да, имаме една пшеница. Идеално. Ох. Трябва бързо да привлека. Така. Тя ме последва. Сега остана само да стигна до къщата. Овцата е в къщата и никой няма да я притеснява. Ох, скелет. Това му се не види. Няма да умра. Няма. Трябва бързо да замахам. На сърце съм. Умрях. Трябва да си намеря и айтемите сега. Някъде тук би трябвало да се потъмнили. Или пък е тук. Къде е? Ей ме ги бе! Дано всичко не е тук. Вътре има много ценни неща. Коколите. Добре. Опа. Ей тия неща тук. Скелет във водата.
Къде е прах? Трябва да си намеря праха. Имах някакъв прах. Кости. Все едно по-добре да се умитам. Бързо. Ще умра. Костения прах него няма, ама поне оцелях. И пак имам 6 костен прах. Ох. Къде е овцата? Къде е овцата, питам аз? Сега как не мога да си влезна. Сега ще намеря някаква... Ей, овцата! Овца миличка. Следвай. Хайде бе, овца. Овца. Последвай ме. Овца. Овца. Влизам вътре. И аз се запушкам. Готово. Овцата пак е тука. Ще мога да служа седло. Не. Само трасето да става. Къде е светло? Ми е малко чудно. Тая овца откъде се измъква толкова, не знам. Тая овца. Ея там. Майса. То тя се качва върху това и сега. Айде бе, овце. Айде. Дали има твой присъствие. Кой имаш там? Сега не. Ще можем да се
си направим легла от нея. Ама нямаме айрон. Още едно айрон ни липсва. Добре, почти стигнахме в къщата. Тая овца все още е тук. А къде отиваш? Овца. Качвам се върху работната маса. Хайде де. Да. Тая овца нещо не ще вече да ме следва. Аз съм жут. Ела сме. Почти стигна. И спира точно накрая. Хайде ми, овца! Накъде? Следва ме сега. Овца. Хайде бе. Тая овца. Да ме следва, иначе. Ей, сега ще я загреба. Защо път точно с дърво трябваше? Айде тая овца. Точно тук исках да бъде. Не дам. Влизай вътре, бе. Това е чест. Не честа работна маса. Айде. Айде, бе. Тая овца вътре няма да мисля. Що роби това? Аз ще взема да направя една врата. Все ще ми бяга тия животни. Вече ми стигнат. Овца. Ще привлека нея. Тя е по-добра от другата. Къде е къщата, бе? Светло. Ето. Хвани се. Ела след мен. Хайде, яле. Лека по лека ще стигнем.
Така. Почти. Ще мина от тук. Айде бе. От никъде ли не мога да мина. Качи съм. Почти я докарах. Така. Хайде, миличка. Ще имаш добър живот, ако дойдеш с мен и влезнеш вътре. Хайде, идвай. Ще избутам отзад. Сега париш на. Тихо. Трябва да плюва. Искаме и тази овца да привлека. Чакай, че ще ми избяга тази овца. Тихо. Влез вътре, бе. По-погано да се опаше. Тая овца ми бяга от Ами бяга, тя е 15 смела. минути. Тя е сладорана. Да не е луда да е А, ще храна. е фрасна. Защо? Ма аз не искам, аз искам да я храна. Да я нахрана, ама чакат Да е нахраня. Ама чакат влезне вътре. Не ми бягай. Ами то не може така, че като казваш, че те фрасна и тя не иска да яде. Ами, ще. Кажи, мила овчица, ела тук да те нахрани, ще Да. дойде. Няма да дойде. Ела, мила. Ето идва. Видя ли? Не идва, защото се обърнах на сена. Айде, Има бе. начин. Има начин да я издърпам чак до тук. Айде, бързо трябва да направя тая врата. Бързо от дърво. Още малко. Ми остана. Още секунда. И ме няма. Сега ще сложа тия врати. Скапани. Добре. Остана само едната. Как я сложих тази врата, не знам. Светло не говори много, защото при него му казват спирай компютъра. Много зле стана. Айде бе, чупи се. Микро. Айде бе. Идеално. Овцата вече няма да бяга. Сега, къде ми е другото айрон? Все едно. Поне имам овчица вече. Моя собствена. Трябва да намеря и още една, за да стане едно малко. Тук. Хванах овцата и направих врати. Айде, стига, няма се науча. Не, овцата ще избяга, бе. Тук съм тя. Тя ма следва заради това жито. Аз може да направя някаква ферма в следващия епизод. Една Светло вече явно ще му позволяват. Аз съм намирала от глад. Снимаш ли?
Да, върнах се. Умирам от глад. Сега ще ги разделя на 4, за да ми дам камък на света. Дам 8 камък, ще ме стане 3 пясъка. Така. Добре. Аз ще трябва да взема малко камък, да си направим светлена печка. Чакай малко, мога ли да я пробвам в Iron? Имам 4 стили, само пажа ми трябва. Аз нямам факел. Трябва ми 9 камък. Не. 8 камък. Тук ми ще разширя тук малко. Две камък, още малко. О. 3 камък. 4 камък. 5 камък. Нищо не виждам. За малко тук. 6 камък, 7 камък, 8 камък. За светло пък нямам. Не, те ще може да използва моите. Нашло. Така. Ето и една пещ. Сега не знам какво да горя. Имам малко дърча. Ще направя навънка, ще си направя на фермичка. Тя само една дърва може да посада. Не, 2, 3. Добре. До къщата. И тук ще стана. Мали къв крипър, аз не го видях. Тук не събрах пясък. Така. Слагаме едно дърт някъде тук. И посявам. На по-далече слагам дърта пак. Посявам. Още по-далече. Слагам дърта. И посявам. Сега имам 6 костен прах. Ще го използвам. Готово е. Имам вече 2. Сега ще видим дали е достатъчно за да расте. Не. Взема.
още 11. Къде е овцата? Ай, там. Това ще го дам на светло. Да не е пълно. Дори съм го хванал на радара. Ще трябва да набера малко дърво по-късно. За малко ще спра докато стане. И така. Стана. Какво ли става? Стана ден. Сега на копти ми се получите. 3 парче. Може да ми свърши работата. Гръмвай. О, добре. И още едно. Не. Това беше много. Свърши ми малко работа. Така. Вече имам. Аз не исках такова. Сериално смърчу да спи. Сега ще набера малко цяло, за да мога да направя. Няма ли още някакъв крипърчик? Че не мисля. Няма скелет явно. И зомби. Айде. Това зомби ме дразни. Айде бе. Чао. Поне ми дадах XP. По-нататък може да си направим един enchanting table. А това по-нататък следващите епизоди. Супер. Така. Идеално. Ще набера още малко. 5. Ще можем да си направим факли поне. Малко факли за нищо, ама само. Само да не ми е стушил печката. Печката. Искам си това за факлите. Ей сега. Така хлебчета е половин час. Той да не ми се нещата. Я да ми ги върна. Взел си моя факел. Аз му ги правя, пък той ще ми ги изкрада. Ще му пиша да ми ги върне. Айде, повече няма да трябва. Да. И ще изпека малко пясък да стане с такова. Аз нямам повече пясък, така че... какво стана, бе? Ще сложа клечка. Клечките много бързо свършват. Но поне да не са коса. Те са били само... едно стъкло идеално. Точно колкото искам за украса на къщата. Ето ще го сложим. Така, идеално. Стъкло имам. Сега малко пръчки ще си направя. Точно. Колко? Ще имам 16 факли. Слизам долу да копая.
Вече е светло тук. Къде копава светло? Ей. Къде копае това смълча? Светло изобщо къде е? Аз мисля. Така, има 16 факли. Слизам долу. Аз за какво ми писах така? Винаги го пиша така. Ще сложа една факла тук и аз по-добре така да направя за по-бързо. Само да не намеря малко пещери. Ама защо го чупа с това? Тук пък защо слагам това, ще е светло от миналото. Така. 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 Това е чакало. Супер! Ще има за още факли. Идеално. Много е. Супер! Ще го за... ето тук още. Сега остава и зад него айрон да намеря. Тук татко ми спи. Добре. Намерих толкова много, че... Добре. Айде спери. Чуваш ли? Чуваш ли, който казвам? Чакай. Айде не трябва да споя, утре съм на работа. Ти спи. Айде изчезва, бак. Аз бях по-рано, при мен беше Светослав 2001. До нови епизода ви я харесва. Чакай де! И това беше края. И така, здравейте, фенове от YouTube. Аз съм Павел1, а при мен е Светослав 2001. Това е втория епизод на още неозаглавената поредица. Така ще го измислиш.
Но трябва да си хапна. Ох. Аз мисля да посея. Трябва да търсим диаманти. Трябват ми диаманти. Трябва да на тебе. Седам аз им трябват. Що ти трябват, бе? Ние си имаме диаманти. А? Овцата бяга! Овцата! Аз имам жито. Пшеница. Подмамих я. Хайде бе. Овцата идва. Идва. Тая овца ми е много ценна. Накъде? Хайде бе, Аз овца. ще започна да правя нещо като мина. Аз път... Нали си имаме мина? Мина! Аз искам тук. Добре. Хайде бе. Овцо. Ще фросне. Ще заспало. Еми явно. А? Айде бе, овцо. Искам да те привлека. И двете врати трябва да са отворени, че по-лесно влиза. Овцата заспала. Ще я привлека. Вземи факли. Бързо. Да не избера. Готово. Намери въглища. И аз имам. Да ти дам ли? Дай ми факли. Факли имам 15. Пази ги. Голяма мина, бе. За двама е. Ей ти всичките ми. Дай ми въглена на Бен да не ти пълни инвентара. Той и аз имам каменни. Изобщо. Ще да кажа, че намери. Айна. Айрон. Не, ще да го кажа, ама видях, че е пръст. Чакай. И така. Малко само тук. Аз ще се чу. Дай ми твоите каменни въглища. Дадох ти ги, бе. Къде са? Не съм. Ей тук точно пред теб съм. Под теб по-скоро. Това ли са? Аз съм в тази страна, а ти си той. Аз няма да копая. Сега стоям да намеря още някаква овца. Така и не разбирам откъде ще излезе. Там. Ако видиш някъде овца, като излезнеш, ме извикай. Аз имам жит. Искам 2 овци, защото да има и една малко. Да имаме и вълна. Ти имаш ли ножици? Не. Тогава как взе вълната за леглото? Ме убих. Не, поне как съм я взел. Убил си Ти беше овца, но ти дава вълна. Добре. Така, опа. Мисля, че видях нещо. Не. Имам засичането на радара. Малко. Чакам те да те убия. Но аз имам айрон меч. Защо не си ми дал на мен? Защото ми свърши айрона. Не ми срам. Ама аз съм го намирал това айрон и ти дадох айрон кирка. Я да мълчиш. Ама кой ти прави дупчици? Ами ти, защото ти дадох айрон кирка. Не ти, аз нямам. А сега... Айде бе, това ще се изгубя още. Оле не, намери диаманти. Така ли? Не. Ако намериш, за мен си са. Аз ти дадох броня. Аз се мълчиш, ти си имаш цяла броня. Нямам. Имам само каска и панталони. Еми да не се си губил. Не съм ги губил, дадох ти ги на теб. Умник. Да направя, не си ми ги давал. Да, не съм ти ги дала голямата ръка.
И ти как се защитаваш? Още малко ще изгубя от радара. Да, защото отивам надолу. Бати Ама лага. аз отивам нагоре. Аз отивам надолу. Аз искам да намеря някаква гората, да се... Да знаеш как се прави яйце на селя. Овца нарасна. Бе, Анна е овца. Какво? Викам, че Анна е овца. Какво? Намерил си овца? Не. Да, намерих от нашия клас. О, да. От вашия клас се намеря овца. Ана или Таня? Не, намерих. Анна. Добре. Айде, бе. Почти съм свършил кирката. Почти аз имам още една умен. Не да виж. Ей, да, вече съм свършил. Имаш ли каменна? Не, имах само желязно. Цялото ми се прави. Ако искаш моята? Добре, чакам те предстои. Крипър, мамка му! Мамка му! Но и овцата и крипъра зацепи. Дърво! Так му искам. Айде бе, овцо. Так. Почти стигнахме до водата с овцата. Добре, не чак. Аз съм само на 2 сърца. Айде бе, овцо. Защото снимам много жестоко ми лаги. Ма направо супер. И още овци. Ще ги привлека. Всички. А ти ме дай дърва, бе. Няма идея. Айде бе. Само да видя на къде ми е къщата. Нататък явно. Още 2 овци там. Аз няма да ги привличам тях. Аз вече имам 3. Не, и тях ще привлека. Хайде бе. Те да не ми се изгубят само. Да, тук си още. Хайде бе, искам овци. Овци искам. Хайде бе, овци. Какво толкова зацепвате? Ще ви бива. Има 3 овци при мен. Аз ще имам в минута. Добре. Аз пък привличам овци. Толкова съм близо до Ная. После мога да се върна. Така. Почти. Сега ги вода някъде към къщата ми. Абе, овци умни. Ти в къщата ли си или в мината? Не, в минута съм. Добре. Дай да можеш да дойдеш тук. Само да видя къщата ми къде е. Не, аз пак минавам. Трябва да заобиколя с тия овци. Цяло крайбрежие. Ама къде ти идваш от друга? Аз мисля... Какво правиш тук? Имам при тебе. Не ги удряй. Имаш ли сено? Какво ти си напък тебе? Айде бе, овци. Сега къде ме къщата, бе? Да, вече не знам къде ме. Там ли ме е къщата? Аз ги вода към... Аз знам къде ни е къща. Да, се виждам. Много яко се скрива с... Виждаш ли я? Виждаш ли я? Да, свърши стигна. Хипер яко съм я скрил. Не знам къде. Изчакай малко. Изчакайте малко. И така върнах се. По-хубаво звук да започне в начало. Да. Какво казах? Умръзнаха ми тия овци. Няма да ги.
Светло, идвам при теб. Носи. А? Не на теб, бе. Снимаш ли още? Да. Хора, ако играете Hero Zero, аз казвам Светослав 2001. И ако искате играш сте в тази банда, ако сте над 65 ниво, ще го приема. Ей, това ми фрасна. Кой да фраска, тебе не знам. Нямам бутчета. Да ти дам ли хляб? Да, дай. Аз имам една бутча. Къде са? Тук при тебе. Я ще хапна. Това е последния ни запас. Но аз лягам на спорт. Не, аз не мисля какво представя нощ. Редвам се на моето легло. Ева има значение. Има и овца там. Айде лягай, бе. Лекнах си, бе. Цапак става. Светло е. Не, тъмно е. Светло е, бе. Аз искам да нам... Аз ще потърся джунгла. Такава джунгла. Че искам да намеря малко за бисквитки. Какао? Да, какао. Не, аз мисля първо да малко трева да не малко за... Как се нарича? Ти вземе да намериш трева. Не трева, бе. За Семена да семена. За жито. Да. Намерих две. Само две. Продължавам нататък. Има ли някъде тук някаква ябълка? Имам три вече. Имам три. Ти направи дървено такова бахме. Се решавах игра, Майнкрафт, игра Hero Zero. Пишат ми на скайпа. Аз на скайпа ме Светослав, долна черта снайпера. Ли? Светослав Готиня. Не, така просто се казва. Да имаш костен прах? Не. Ясно. Аз идвам при... Аз търся джунглата. После ще мога да се телепортна при теб. И хора да знаете само, че това е мой сервер. Ще ви дам името и никой няма да банва. Не се чудвайте, ако по някой път не съм в игра. Оправям се надхвърлям Dirt Vader. Какво? Какво те интересува? Интересува. Но аз снимам този клип, не ти. И? Няма да ти дам скайпа в описанието. Не, аз го казах. Аз ще го изрежа от клипа. Не се може, бе. Не мога? Ще пробвам.
седи някъде. Айде. Фаснах и пеляко е. Аз да не летя, бе. Не. Как ще... Само някакви кучета намирам. Добре, шанс. Абе, защо не мога да се сетна хома, бе? Пиши set home. Не мога. Но аз мога. Да го сетна ли аз? Нали имаш къща? Аз ще го седна. Заради. Добре, ела, телепортирай се. И се куи. Теб съм. Сега ще го седна. Чакай. О, какво си направя така, бе? Няма място. Има, виж колко яко е. Не знам, а няма място. Има. Как да няма? То не трябва само да спим. Добре, сега. След няколко аз отивам да търся храна. Сега да видим на къде да тръгна. Нали имаш хом? Какво? Нали имаш сет хом? Още не. Търся го в команди Help 2. Което? Аз сега... Не. Добре, аз отивам на лов. За дивич намерих въглището. Мога да взема. Добре. Те там копай в мината, аз ще търся храна. Трябва да напишем spawn point, а не spawn point. Добре, Или де. нещо подобно. Не бе. Скоро няма да намеря храна. Намирам само овце. Добре, сега като напиша спан, къде ще отида? Не, spawn point. Не, това е друго. Само да се спаунваш тук. Аз сега първо правя другото. Spawn point. Намерих такова. Тръстика. Набери тук. Ще я взема. Spawn point. За захар. Добре. Ти ще спаунваш в къщата, ако умреш. Ами нещата, Не знам за тях. ами да има баг. Не знам. Има и стопка. Една история за дами. Има една история за дами. Стил дами. Няма бак. Да те бадна ли? Не! Шегувах се. Аз стим да търся тръстика. Аз намерих. Не тръстика, бе. Ей, две дървета са ми пораснали, че аз ги служих. Добре, ти там се работи. Аз ще търся храна. Аз може да потърся. Ти стой там, намерих пие, с радост ще го убия. Ама ще има какво да ям. За мен. Ами ще намеря още. Аз сега И ще търся. намерих още едно. И още едно намерих яйце. Она да ми даде. И яйцето го запази за вкъщи. Знам, не било хубаво. Това сега взе. Ястър. Нещата ми. Презарежда. Аз знам къде са ми нещата, ама само умрях. От какво?
Ако искаш някъде умри, аз да те убия, да ти взема айтемите и така да ти ги върна и така ще си нахранен. Там намерих хубаво място. Ей, тук някъде умрях. Ей, там да. Светлио, а защо са да бушна в клипа, а не отстраня на него? Намерих още такова. Разтика. Няма да се взема. Ето ми ги, айтемите. Всичко ми е тук. Дори стрелите ми. И седлото и дървото ми. И камъка ми. И другите. Ей. Да. Имаш ли въглища? Въглища. Да, бързо казвай. Да. Намерих равен. Ще дойда при теб. Добре. Не. Айде идвай, бе. Не, още не. Да, пиши спаун и твоето име. Аз сега не мога да намерих равен. И вътре има дърво. Не съм сигурен, че е равен, ама изглежда като равен. Че не е равен, не съм сигурен. Ама има желязо, щом има желязо, ще влизам. Аз още няма. Идвам при теб. Не дойде, че сега ще паднеш. А вече можеш да идваш. Тук съм. Май сега оттам да се вземат айрон. Айрон, супер. Аз сега ще... Нарочно ще умра да ми вземеш хитамете, после ще дойда при теб. Става. Чакай малко. Ще се взема. И се върнах. Добре, първи не... Я да се самоубия, да ми вземеш хитамете, после да дойда при Чакай. теб. Тук съм. Чакай. Много Няма тъмно. ме убий. Ама много тъмно тук. Сложи една факла. Нямам факли, убий ме. Ай, бързо ме убивай. Ела по-добре и тук. Убивай ме. Само да се... С кое предпочита да стрела или арамач? Ай, давай, бе. Добре, да се стреля ще играм. Оф. Ма сега... Дай се сметна. Махни си бронята, че са хаби. Няма да си хаба арамача. Не мога да удреш ти, бе. Ай, Може. Мам. не се спалвам в къщата. Какво? Мятам, че не се спалвам в къщата. Така ли? Те си стой сега там да дойда. Аз не мога да ти взема всичко. Добре, ня. Ей, това е твое. Това е твое. Тия май са твои. Едната кофа е твоя. Тия чакълът е твой, камъкът е твой, пилето е твой. Част от тази броня, тази броня е твоя. Тия две китки са твои. Имах и бутуши. Дадох ти ги. Ей, тази кирка е твоя. Ей, това е твое. И разбира се, за храната тръстика е твоя. Моля да си напа... Гледай да намеря... Аз ще трябва да намеря още една пайжина дъма. Ти колко стрели имаш? Момента, нула. Аз имам 6. Ще дам Ай, 3. не се случайно въглища. Пъташ имаш ли факли? Не. Имаш ли дърво? Аз мога да ти дам само 4 факли. О, дай.
Мисли поне, ама чакай бе, аз имам много бе. Ей сега ще направя много факли. Добре, аз отивам назад. Отивам към Нилс. Къде? Ела тук в началото. Чакай малко. Обърни се назад. Чакай малко бе. Аз ще дам. Значи имам 80 факли. Добре, давай ги. Аз ти дадох другите 4, нали? Не, нищо не си ми дал. О. Значи имам 84 факли. Ще дам половината. Това е за теб. И тези са... Хора, тук ще се взех легендарен подарък на Hero Zero. Ти на Hero Zero ли играеш? Ами казах, че понякога ще бъда в Hero Zero. Ти като не ме слушаш, какво да направя? Хората чуха. Дадох ти 42 факли. Добре, не, тя всякога. Нека. И аз да засичам на радара, не мога да проследа. Кога стигне там, бе? Бах ти скапай. Аз бърз не съм като тебе. Ох, човек. Ще пратя... ще се телепортирам при теб. Аз не успях да скоча. Аз паднах след това да видя какво има. Да няма нищо. Къде си? Мани се, бе. Ти за мама. Ама... Оф, мен ми омръзна. Ще справи ли така? Изкачих се. С 1000 се изкачил. Или засках. Ще скочите отгоре. Какво? Давай, голям постижение. Както да е. Оф, Ти сега къде не ме е къщата? ами, аз ще пиша спам. Спам ще пиша, ама... Имаше такъв. Чакай. Ма не знам как се пише. Горно. Пиша. Така се пише. Чакай малко. Спа. Ами аз точно така. Така. Изчакайте малко. Така, аз мисля да свършим този клип. Искаш ли? Не. Добре, мама ще го свърша. И това беше втория епизод от още не заглавената поредица. И... Чао! Да кажа, че забравих да кажа, че аз съм по-рано. Това беше Светослав 2001. И това е края. Ебе, пая каза.